Здравейте, днес Thermomix ще приготвя сладко-кисел сос по-китайски. Добавяме 3 скибитки чесън, 50 грама люти чушки, 200 грама червени чушки, сладки или люти, както прецените. Thermomix нарязвате зеленчуците за 2 секунди на 7 степен. Зеленчуците са пасирани. С шпатулата избутвате зеленчуците на дъното на каната. Добавяме 370 мл оцет, 50 мл вода, 320 г захар и това са необходимите продукти. Затваряме термомикса за 30 минути. Готви всичко. И сосът е готов. Идеален за меса, риба, ориз.